Здравейте! Господаря на ефира, поздрави! Този господин Мартин Димитров ни потърси за това, че преди една година, ноември месец 2011, си е поръчал част, авточасти от вас. И не е доставен още. Защо? Не желая да ме снимате. Офиса така ли ще го оставите? Кой ще работи? Излезте, не желая да ме снимате. Няма... А значи вие нарушавате момента всички? Вие много други неща нарушавате. Не желая да ме снимате. Обичате, госпожо, ще щупите камерата. Не желая да ме снимате. Ще щупите камерата. Поръчах разни аксесуари за тия мотоциклет. Нали, казват ми, отдири до 5 седмици, ще ви се обадим. И така вече колко повече от 15 седмици или 16, вече не мога да ги преброя. И от пари дадохте. 320 лева. Вашия случай. Еми, поръчах си една авточас миналата година. Просто се отказах да си търся парите, но като гледах вашето предаване и реших да се обадя. Поръчах си комплект електромашини, които не дойдоха. Сещате ли се защо съм тук сега? Ние сме сезирали СЕМ. Разбира се, това е ваше право. Да. Госпожо Диканска, разбирате ли, на базата на всички потърпевши, които заснехме, разбрахме каква е схемата на Ломбард. Завличате хората с суми, сравнително малко, малки суми. От порядка на 100-200 лева. Забавяте ги с месеци и разчитате на това, че те като дойдат 5 пъти тук и видят, че няма да си получат сумата, ще се откажат. Нали? Ние дори подозираме, че май не осъществявате въобще поръчките. Не желаем да ми снимате. Здравейте, скъпи приятели, това съм аз, Боби Ваклинов. Отново сме пред офиса на фирма Ломбард. Имаме нови потърпевши, слушам ви. С кого започвам? Ами, аз имам поръчка на стойност 40 лева и вече 2 месеца идвам, няма ги, или пък идвам и ми казват друга дата, в която отново ги няма. Какво сте си поръчвали? Ами, поръчала съм си чанта. Чанта. Нататък. Аз съм си поръчала рокля на стойност 300 долара. Повече от половин месец не мога да ги открия. Да не е сватба на рокля? Да, сватба на рокля. Искам да си върна парите, вече не искам стоката, тъй като наближава деня и роклята така или иначе няма да дойде, защото не могат да бъдат открити нито по телефона, нито по имейла, който са дали. И... Искате да кажете, че благодарение на фирма Ломбард вие може да не се ожените, така ли? Ми, може би да. Е, госпожо Диканса, може ли такова нещо? Давайте. От април месец имам едни маратонки, които ги чакам. Загубихте надежда. Ами, просто не съм предполагал, че може да има такива измамници, мошеници до така степен. Мисля, постъпвал съм коректно, плащал съм авансово, всичко точно, даже документи съм издавали, касова бележка. Касовите бележки са на две различни фирми обаче. Виждам, че към нас присъединяват и нови потърпевши, заповядайте. Здравей, Оби, здравей. Ами, и най-умният си е малко прост, както се оказва, старата приказка. Няколко пъти съм работил с Ломбард по времето, когато имаха долу офис на Пенчо Славейков. Неща се бавеха, неща пристигаха на време. Значи аз съм от май месец имам поръчка, тя не е кой знае колко голяма, това е акумулаторно осветление. И тук някъде назрява въпроса, ще ги гоните ли до дупка, както вие умеете? Как? Съмняваш се в мен? Не. Какво бихте казали на хората да поръчват ли във фирма Ломбард? Абсурд, по-скоро има хора, които са готови да ги взриват вече, заради техната безотговорност. Да приключваме, да не избухне бомбата. Скъпи приятели, виждате каква е ситуацията. Внимавайте, когато идвате тук да поръчвате във фирма Ломбард, защото може да си дадете парите и да не си получите поръчката. Ай, госпожо Диканска, да се приближа Анжела Диканска, управителката на фирма Ломбард. Колкото и да не ви се иска, ще продължаваме да ви снимаме. Да знаете, ако искате се оплачете не в СЕМ, а в съда в Страсбург, няма да ни оплащат. Това е за сега, за господари на ефира. Това съм аз, Боби Ваклинов.